Здравейте, добър вечер на всички брати и сестри, казвам тази вечер. Включвам се на живо, за да прославя Господа за това, което прави в живота ми. Благословен да бъде Господ. Величаеме Ти, издигаме, Господи Боже. Издигаме Те, Боже, като цар и Господа в нашия живот, Боже. Както знаете, брати и сестри, разболя се от една болест. Ако може само някой да ми каже дали се чува добре. Ще помоля всички брати и сестри да споделят този лайв, за да може да достигне до повече хора. Както знаете, преди няколко месеца аз се разболях от една коварна болест, наречена левкемия в кръвта. И в момента се включвам на живо, за да може да